здравейте! В момента изчаквам да ме приемат за моя пореден преглед. Много се притеснявам, защото особено в първите месеци, когато бебето още не се усеща, майката няма как да разбере дали всичко е наред. И времето от един преглед с ехограф до следващия преглед с ехограф е около един месец, което ми се струва страшно много, за да мога да се уверя, надявам се, че с бебето всичко е добре и че се развива нормално. Днес е още по-специален преглед, защото в момента съм в 17-та седмица. Това е времето, когато, както се казва, ако бебето е застанало благоприятно, ще можем да разберем дали ще имаме момченце или момиченце. Всеки момент ще ме приемат. Наистина вълнението е голямо. Ще снимаме и вътре. И как си? Добре съм. Добре. Много по-активна, идейна. Добре, имай сега имаш емоции. Програмите са 56. Много повече си. Да, усетих, че много повече надавам, отколкото при първата време. Това ще е до този месец. Вече ще се контролираш, по-рано вечеряш. Да. Естествено това, което пиягваш, плодовете сутрин и до 4 часа. Добре. И вече е белтъчни. Добре. Магнези взимаш? Да. Витамини? Биозимам. Добре. Какво свършиш, че постреш? Така? Да. Защитовината взимаш ли нещо? Да. Добре. Лекарствата, защитовината жлеза, макар че аз там се обадих и ги помолихме, но има невероятно главоболие. Нещо много ми добре. Десети, нали? Да, 10 и 11. 16 седмица и 5 дни. Много се надявам да е застанало както трябва и да видим и пол. Нищо напротив, нека да не е застанало, за да видя, че това е по-нормално състояние. И каква е седалищната част? Това е пикочинатур. Това са двете кръчета, са двете колена. Значи тук, това са двете подбедрици насам. Аз понеже го спирам и с това ви показвам. Ето насам са петичките с пръщчетата, тук е подрит малко назад, така че може още да не ги усещаш. Раночко е към 27 ще ги усетиш. Това е плацентата след цялото част. Плацентата е връзката между майчиния и бащиния организъм. Това е сърчицето, чети камери се виждат. Под сърцето има една много тънка ивица. Това е диафрагмата, която деля коремата от гръдната половина. И е важно да се види. HC е 142,3. AC е 113,5. FL 20,5. Тежи 167 грама, 16,5. Точно трикобар 17 август. Желателно е да родиш до 17 август. Да не ми чува лиш рождения ден. Кога е? На 18. Ще се постарая. Да. Това е сърдечната дейност. Скаш направим да преразследваме за кръвоснабдяването на пътната кръв. Черното е окупонната течност. Което е на голямо количество. Плацентата е добре разположена по задната стена. Ето тук е над главата, това са пръщчета на ръчичката, това си ключа. Нещо е така? Да. Това е кръвотока на плътната връв на плода, нормален кръвоток. Профил, виждате ли го? Много е спокойно. Ни, вижте се, добре си, ето така се разтягам. Не е като Гери. Бодучко е.